Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Георги Иванов се интересува от това дали няма да е по-интересно, ако пилотите бъдат оставени сами да преценяват скоростта си в бокса, а не да има толкова много наказания, когато я превишават. При всички случаи тази политика, според неговото мнение, очевидно не способства за това състезанията да бъдат по-интересни. Много трудно може да се направи подобно връщане назад в историята към някаква липса на ограничение за движение в скоростта. Тя е наложена заради съображение за сигурност. Тези тесни питове, тези изключително натоварени с хора зони, няма как да бъдат оставени, така че пилота сам да влезе с някаква безумна скорост, често пъти да не може да спре, да отнесе половината си механици и нещата да станат наистина ужасяващи. Така че съвсем логично е въвеждането на тези ограничения за движение в пита. Даже знаете, че на по-тесните писти, примерно в Монте Карло, 60 км в час, 80 км в час, различните тренировки. Просто това е част от изискванията за сигурността и дори да бъдат останали пилотите, те ще направят неща, които не бива да бъдат позволявани. Просто колкото по-широки граници остави за това пилота да бъде в абсолютния възможен пик на скоростта, той ще я търси, така че няма как да стане. Интересно предложение, но наистина противоречащо на модерната философия за сигурност в Формула 1. А пък и честно казано, все си мисля, че те всички са толкова добри отбори пилоти, че пак ще достигна до един таван и горе-долу ще се движат на него. Нямате 80, примерно 600 км в час, но всичките ще са в приблизително няколко км в час разлика. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.